Поздравления, вие и вашият придружител бяхте приети в протокол Изход 17. Светът извън бункера вече не е безопасен. Явлението, наречено празните, обхваща всички населени райони. Тези същества не са хора, не се влияят от закони или оръжие. Бункери като С4 са изключение. Те са последното сигурно място на Земята. Всичко по-долу е инструкции за оцеляване и трябва да се спазва стриктно. Правило първо – тръгване към убежището. Тръгването трябва да е между 2 и 4. Това е единствения безопасен времеви прозорец, защото празните се намират под земята това време. Пропускането на прозореца увеличава риска от контакт с тях многократно. Правило 2. Не издавайте шум над 50 децибела. Празните усещат вибрации и звук от голямо разстояние, до 300 метра. Дори незначителен звук може да ги привлече. Правило 3. Използвайте само червена светлина. Бялата или жълтата светлина ги привлича. Стационарни лампи в бункера са безопасни, но всяко трептящо осветление извън него е сигнал за присъствието ви. Правило 4. Винаги се движете напред. Няма безопасни отклонения. Движението назад или спирането продължително увеличава шанса празните да ви засекат. Движещите се са по-малко вероятно да бъдат уловени. Правило 5. Влизане в убежището. Вратата разпознава живи организми по термален скенер. Вратата няма да се отвори, ако някой друг се намира на опасна дистанция около вас. Светът извън този бункер е вече небезопасен. Този протокол не е измислен. Той е начинът да оцелеете. Ако следвате всички инструкции, шансът ви за оцеляване е максимален. Ако не, статистиката е безмилостна.